Наричат я виртуозно, мелодично украшение народната оперна сцена, въпреки че нейната кариера е главно световно обещаваща. Можем да я срещнем на един от най-престижните международни музикални фестивали. Но коя е тя? Ще ни каже Ива, която вече е в студиото. Здравей! Здравейте! Повдигни малко завесата за Повдигам много години. Повдигам веднага завесата. Днес ще говорим с Мила Михова, дъщеря на една от легендите на българската опера, Дарина Такова. Първо, може би, трябва да кажем няколко думи за Дарина Такова. Тя е една от големите гласове на България. Прославя България в абсолютно цял свят. Пяла е в Миланската скала, в Лондон, Карнеги Хол, в Метрополитен, в Нью-Йорк. Дълъг е списък. Правени са опери за и по нейния образ. Наистина огромно име. За съжаление, лекарска намеса рязко прекратява нейната кариера с една операция, която се прави. И сега в момента добрата новина е, че тя преподава на млади българи, които искат да се занимават с опера. И разбира се, е и първата учителка на днешния ми герой, Мила Михова, която тръгва по нейните стъпки. За мен много отговорна задача, тъй като да имаш такава майка и да тръгнеш по нейната пътека е много трудно, но тя се справя много успешно и съм убедена, че ще има все по-големи върхове, въпреки че вече е много напред. Мила казва нещо много интересно, че приятелството, което се заражда между нея и майка й, става на много късен етап и че те са много различни, плюса и минуса в емоционално отношение. Разбира се, когато имаш майка, която пее в Миланската скала, в Лондон Метрополитен, изобщо по цял свят, със сигурност срещите с нея са по-рядки, когато си бил дете, тъй като е била много заета и да, затова тя с чувство за хумор казва, че те се запознали на 19 и как се развиват техните отношения. Разбира се, и преди това са били близки, те са майка и дъщеря, но така пак казвам с нотка на чувство за хумор, казва да, ние се запознахме на 19. Прокрадва се в това интервю и една нотка на тъга, на разочарование и на гняв заради скандал, който скандалите се случи през миналата година. Да, има през миналата година, преди това има и друга неприятна ситуация в желанието и да стане директор на българската опера, но разбира се, най-големата. Всъщност, нека тя да разкаже, да не разказваме цялото интервю. Естествено, че когато един такъв глас е прекратен по толкова нещастен начин, няма как да няма гняв, но пак казвам, Дарина Такова в момента учи млади българи и не само българи на оперно пеене, подготвя ги за световни сцени. Така, и да се концентрираме върху хубавите неща. Има много заряд. Мила е страхотна, много талантлива и съм убедена, че ще има големи върхове световни. Да я видим. Благодаря ти. Това ми е първото интервю за новата 2020 година. Разкажи ми каква беше 2019 за теб. По-скоро тежка, много работих. Беше година, в която трябваше да се обърна навътре, т.е. много да работя върху себе си, да търся и да продължавам да следвам тази моя постоянна професионална и личностна пътека на самоусъвършенстване. Много пътувах, направих много нови програми и концерти. Повторих проекта Бьорк, който е един от най-интересните неща, които съм правила през последните години и в София, и в Париж, където бяхме поканени като специални гости в неделните излъчвания на живо по радио France Music. И това наистина е много важно да се спомене, защото е голям успех и голяма рядкост за български музикант да попадне в тази среда. Отделно се срещнах с Райна Кавайванска като преподавател и като личност и започнахме съвместен труд, който вече дава страхотни резултати. Много хубаво се свързахме в работата и в комуникацията. За нея е много вдъхновяващо това, че аз съм дете на музикант от голяма кариера, което е открило любовта към изкуството, въпреки че това изкуство много често е била причината майка ми да не е била всеки ден край мен. Сама каза, че си дете на музикант, майка ти е Дарина Такова. Не е ли по-трудно да тръгнеш по нейния път? Защо избра същото? Защото нямаше как да не го избера.
всички от семейството ми казват, че аз съм пеела преди да мога да говоря. И музиката винаги е била съпътстваща част в моя живот, дори преди да започна да се занимавам професионално с пеене, т.е. да започна да уча оперно пеене и да развивам гласа си. Никога за мен не е представлявал проблем факта, че майка ми е толкова голямо име или че е толкова реализиран артист и някой би ме сравнявал с нея. Още по-малко пък аз съм се сравнявала с нея, защото това би било абсолютно пагубно. Преди всичко друго, тя е моят първи учител. Тя е моят първи и основен критик, което също е много важно. Не е ли по-отговорно обаче за теб, когато майка ти е Дарина Такова? Ами да, нямаш право на грешка. Нямам право на грешки. От друга страна, защо пък да нямам право на грешки? Аз съм отделен човек с друг глас, с друг път, с други ритми. Вече като минахме 2019, сега сме в 2020. 2020 е много хубава година, аз го усещам, защото не мисля, че 2020 вече е годината, в която ще мога да започна да събирам най-ценните плодове. Обявила съм, че ще е моята година, Мила Михова 2020, като кандидатура за някакви избори. Това е твоята година. Това е моята година, така съм заявила. Какво ще има в нея за сега планирано? Ами още от януари започват отново пътувания, отново много-много срещи професионални с директори на театри, с импресарски агенции. Предстоят ми много интересни концерти в България и не само. Предстои ми един много специален концерт в Люксембург с българска музика. Българска класическа и съвременна музика, който ще представим през март. И още и още. Не мога да кажа до края на годината всички проекти, защото и в течение на времето се появяват все нови и нови неща. Ще продължа работата си с Райна Кабаиванска, защото виждам много добри резултати, много голямо вдъхновение. Кажи ми сега, кога всъщност ти започна да пееш? Каза, че си пеела още преди да проговориш, но кога започна? Не, с оперно пеене започнах да се занимавам относително късно. Мисля, че бях на 20. Много дълго време се занимавах с джаз. Пеех джаз, исках да бъда джаз певица. Знаех, че ще пея, но не бях убедена, че искам да се занимавам с опера. Точно защото от най-малка виждам всички жертви, които иска тази професия. Тогава се срещнах с Живко Петров, пианиста, който ме чу и ми каза, виж, да учиш джаз пеене в консерваторията няма чак такъв смисъл за теб специално. Учи оперно пеене, защото това дава изключителна школовка на гласа. И след това, ако продължаваш да искаш да се занимаваш с джаз, пей джаз. Аз започнах да уча оперно пеене и буквално в края на първата година вече знаех, че е точно това, което искам. Защото аз имах едни такива неосъзнати натрупвания през годините, през детството ми, когато аз съм израснала в оперните театри и съм била бекстейдж и съм виждала шивалните, гримьорните, как се правят перуки, как виждала съм репетиции в Миланската скала, в Ковент Гарден, в такива театри и съм виждала как се получава тази магия, която после публиката вижда един финален продукт. И когато започнах да работя с гласа си в посоката да го развивам като оперен глас, всички тези натрупвания изплуваха и нямаше как да не бъде това. Разкажи ми за детството ти. Какво беше то? Майка ти колко често успяваше да я виждаш? А майка ми я нямаше почти през цялото време. Виждахме се през ваканции или когато идваше веднъж на 2-3 месеца да си смени куфарите и да си почине малко. Тя имаше много натоварна кариера. Непрекъснато беше от Рим, в Милано, в Лондон, в Мюнхен, навсякъде. Но аз имах прекрасно детство, защото съм отгледана от нейните родители, които бяха невероятни хора, които ми дадоха страхотни условия и атмосфера да бъда едно много щастливо дете. Аз бях много горда, че моите родители са музиканти, защото баща ми също е музикант, който също много пътуваше. Не съм имала повод да се натъжавам, че те не са наоколо, защото аз наистина от много малка много обичам това изкуство. Еми липсваха ми, обаче аз после пък ходех при тях. Ходех в Италия, ходех в Франция, ходех навсякъде на места, на които много други деца през 90-те, знаеш, не можеха да отидат.
тези пътувания бяха безценни за мен. Мисля, че съм имала един единствен път в целия си живот, в който бях искрено притеснена, че тя няма да присъства. Това беше абитуриентския ми бал. Защото тя беше в Ла Фенича, в Венеция, беше една постановка на Луиза Милер от Верди. И нямаше... Така се случваше, че бабът ми беше в деня между два с нейни спектакъла и аз до последно мислех, че тя няма да дойде, но в крайна сметка ме изненада и се появи буквално часове преди бала, така на вратата. Аз бях просто предразпад от вълнение. Кога разбра и кога осъзна колко голямо име е майка ти? Винаги съм го знаела. Но мисля, че най-много го усещах, например, в Рим. Когато в Рим вървеше по улицата и всички, от всички заведения, магазини около оперния театри, казаха синьора Такова, синьора Такова. Ето я, нали. Тя, понеже човек на големите жестове, на жестове на внимание, жестове на щедрост, жестове на обич. Във всички театри, в които тя е пяла, хората до ден днешен я помнят с обожание. Тя сега какво прави в момента? Преподава. Тя има своя частен кабинет, в който преподава оперно пеене. Има страхотни ученици, които имат много добри постижения. Има ученици, които са приети в много престижни консерватории извън България. Например, в Кралската консерватория за старинна музика в Хага, в Холандия, което е най-престижното място за барок. Продължава да подготвя млади деца, които все още са в училище, за кандидатстване след училище, защото повечето млади таланти искат да се развиват извън България, за съжаление. Тежко ли преживя историята с това, че не я приеха в музикалното училище? Не беше приятно, но мисля, че по-скоро преживя тежко скандала, който се развихри в последствие, отколкото самата случка. Нали, намесиха се и министерство, намесиха се медии. Много хора останаха с впечатлението, че майка ми е искала да се заобиколи закона, което не е така. Отделно е, меко казано, абсурдно. И в крайна сметка се случи една ситуация на голямо огорчение, в която аз единствено нещо, което можех да направя, да запазя абсолютно спокойствие и да я захранвам с това спокойствие, защото аз имам голям гняв първоначално към това, което на нея и се случи с операцията, която я остави вкъщи. Това е голяма травма, особено за един човек, който тогава започваше да учи пеене. Аз дълги години имах страх от това да не загубя гласа си. Заради това, което и се случваше на нея. След тази лошо направена операция се наложи да се направи втора операция, се наложи да се мине през дълги години на терапия, която да възстанови говорния и глас. Не говорим изобщо за певчески глас. Естествено, че в мен има гняв за това, че един лекар е бил достатъчно арогантен и намърлив да прекрати една световна кариера. Заради факта, че е открит, критичен и безкрайно честен към изкуството и казва нещата такива, каквито са в условията тук в България, е наказван за това и не е допускан да върши работата, за която е повече от перфектен. Например, директор на оперен театър. Какъвто тя с нейния опит, нейните познания и нейните контакти в световен план би била отвъд впечатляваща. И след като това нещо не се случи на два пъти, не я допускат и в музикалното училище. Да, имам повод за гняв, обаче аз не съм човек, който трябва да изразява гнева си. Единствено нещо, което мога да правя, е да ни вдъхвам спокойствие. Успяваш ли да го намериш? О, да. Аз я балансирам непрекъснато. Ще е много по-избухлив човек, с много повече размах, аз съм много овладян, много премерен. Казваш, че сега си най-близкият човек. Кога станахте така близки, като приятел, като майка и дете? Ами като се запознахме, ние се запознахме, когато бях на около 19. Ами когато тя се завърна след тази операция, след като отказа всички предстоящи ангажименти, защото се разбра, че тя имаше ангажименти за
поне още 5 години напред. И тя трябваше да ги откаже, защото разбра, че повече няма да може да пее. Тя се прибра в България, ние се запознахме в истинския смисъл на думата. Имаше 2 години на война. Пък аз съм вече оформен човек с своя си характер, със своите си ритми на ежедневие. Беше трудно, обаче много добре стиковахме. Сега сме абсолютно непобедим отбор във всяко едно отношение. Разказва ли ти за нейното начало, за нейните трудности? Винаги, тя винаги дава пример със себе си, но тя винаги казва: ама аз не си спомням да съм учила пеене. Аз просто си отварях устата и пеех. И аз просто не съм надграждала, за да започна кариера. Аз просто си стрелях в орбите. Така че тя е другата страна на медала. Казва ли ти браво? Да. Да. Когато е заслужено, да. Най-големият комплимент, който съм получила от нея, е, че вече когато ме слуша, не ме слуша с ушите на певец и на учител, а на публика. Защото това означава, че ти се откъсваш от професионалния анализ на това, като слушаш и го слушаш със сърце. А кой можеш да определиш като най-голям успех на майка ти? Правиха страшно много опери специално заради нея. Опери, които между нея и последния изпълнител, който ги е пял, имаше около 20-30 години. Факта, че тя беше първата след Джоан Съдърланд, която пееше определени роли. Фактът, че ученици на Лукино Висконти, като Дзефирели и Пьер Луиджи Пици, правеха спектакли, конструирани около нея. Това означава, че това е един човек, който е оставил толкова много от себе си в изкуството. Без значение всъщност дали пее или не пее към днешна дата. Как се виждаш след 10 години? Много щастлива. Аз по принцип това е основното нещо, за което работя. Да съм щастлива в работата си, в изкуството, да съм щастлива в музиката, да съм щастлива, когато съм на сцената, да съм щастлива в личния си живот. Искам да имам деца. А как виждаш Дарина Такова след 10? Баба!